С колегата Райчев се радваме да посрещнем прекрасния глас и не само, разбира се, на Цвети Радойчева, която чухме преди малко, с нейния хит от Вземи всичко от така, последните години. Да, да, точно така. Но ще си говорим за новата ти песен. Разбира се. Let Me Be. Има време, ще я чуем цялата. Обаче искам да те похваля за това, че виждам премиерата в YouTube е била на 13 септември. Да. И вече има над 80 000 гледания. Първо искам да кажа добро утро на всички слушатели на Дарик Радио. За мен е удоволствие да бъда тук при вас и да разкажа всичко най-ново и актуално за себе си и новата си песен. Благодаря за поздравленията. Да, Let Me Be наистина набира много голяма скорост. Изключително много се харесва от медии, от почитатели, което може само да ме радва. Така, не случайно, когато си писахме с теб, те поканих за днешния ден. Какво по-хубаво в Деня на независимостта да си поговорим за един независим български изпълнител? Да. Да, теб имам предвид. Ами всъщност да, именно аз съм независим български изпълнител, самопродуцирам се от години. Мисля, че това е начинът, по който наистина можеш да придобиеш идентичност, по който можеш да докажеш себе си. Не е много лесно, по-бавно се случват нещата, трябва търпение, много пъти смирение, но пък си заслужава, защото накрая успехите са единствено и само твои, дължат се на твоя труд и съответно си истински щастлив, защото осъществяваш себе си и мечтите си. Много работа. Много работа, но свобода. Когато имаш свобода, имаш и поле за творчество и изява, имаш възможността наистина да разкриеш себе си. Това, което виждат хората, това, което виждат твоите слушатели, зрители и ние, виждаме една красива жена, която наистина е талантлива и пее хубаво. Какво се крие зад това обаче? По-скоро това ми е въпрос. Като имах предвид много работа. Зад това на първо място мога да ти кажа, че се крие богата душевност, защото тя в никакъв случай не е за подценяване. В днешно време някакси хората се обърнаха към материалното. Това ще го засегнем и малко по-нататък, като си поговорим с теб и за песента и за други неща, в които аз взимам участие. Обърнаха се към материалното и забравиха за душата си, а не се ли погрижи първо човек за емоциите, които бушуват в него и за душевността си. Всъщност живота някакси загубва смисъл. Да, под това, както каза ти, красиво лице и този глас се крие богата душевност, много труд и много целеустременост, защото няма как без да вярваш в себе си, без да следваш безотказно мечтите си, те да стават реалност. Да, трябва да се преследва. Да. Не е ли по-хубаво така пък други да се грижат за теб и да те обгрижат по-точно и ти да мислиш само за музиката? Ами да, не е лошо, но всъщност то пък има своите минуси, защото когато ти си с продуценти, когато си под една шапка на така музикална компания, която седи зад гърба ти, винаги е свързано с това да правиш много компромиси. Именно със себе си, с визията си, с песните, които представяш на публиката. Това не е моя път, според мен. Всеки има свой път. Моя път е да, както казах, да разкривам своя потенциал. А това няма как да се случи, ако съм с музикални продуценти, защото те много пъти ти казват как да се обличаш, как да бъде твоята визия, какви песни да пееш. Най-вече в творчески план. Да. Абсолютно. И това те слага в едни така граници, които не бих могла да кажа, че са за мен, защото аз обичам свободата, а всеки изпълнител и творец, човек на изкуството, на първо място трябва да бъде свободен, за да има вдъхновението да твори. Как ти описваш стила музика, който твориш? Аз съм завършила поп и джаз пеене, музикалната академия. Много са стиловете, които изпълнявам принципно музика, но смея да кажа, че във времето имам свой почерк в изпълненията си и определено хората и почитателите ме припознават, защото стилът ми на пеене е идентичен. Мой. Така че музиката ми е поп музика, мелодична, това е най-важното. Аз обичам да правя мелодични песни, в които наистина мелодията те завладява, след това текста определено има смисъл и разбира се, изключително важно какви текстове вграждаме в музиката си, защото те са посланието, което даваме на публиката. Тази песен, последната, която сега ще представим, днес е на английски език, имам още една такава, но принципно правя песни най-вече на български. Изпревари въпроса. Да. На български език. Как предпочиташ да пееш? Да. Предпочитам да пея
на български, защо не и на английски. Да, да, идеята не, да е хубава песента. Не, че е лошо, разбира се. Да. За да бъде хубава. Вече английски език. Но той е универсалният за музиката. Точно така. Но кажи, ето сега. Айде сега да минем към тази песен. Не, защото виждам, че текстът е на Краси Аврамов. Да, текстът е на Краси Аврамов, музиката е моя. Всъщност, Let Me Be е песента, която аз създадах през първия локдаун. Тогава получих своето вдъхновение. Разбира се, изпълнителите, когато имат по-трудни периоди, периоди в които не излизат на сцена, не се срещат с публика. Според мен трябва да се обръщат към творчество. Така стана и при мен. Музиката я написах аз. След това с Краси, с който сме приятели и много обичаме да си обменяме така творчески идеи. Той чу моята музика и много-много бързо се вдъхнови, направи текста. На мен много ми хареса текста, защото независимо, че е на английски език, отново има послание. И то е да бъдем себе си, такива искрени, автентични, което е най-важното нещо в живота, защото човек загуби ли автентичността си, губи всичко. Текста точно така е на Краси Аврамов, аранжимента е на Росен Стоев, диджей Роско, който направи изключително модерен, много актуален аранжимент. И песента в това си цяло много се харесва, защото всеки компонент е важен. И музиката, и текста, и аранжимента, за да се получи наистина един завладяващ качествен проект. Ето това е пак общ продукт. Разбира се, че е общ проект. Ето, значи, не ли говорим за самостоятелност пак? Но пак да, е общ продукт. Да, но аз съм не може човека да избягаш. Но тя си е продуцента. Аз съм продуцент и аз съм човека, който подбира екипа си. Това искам да кажа, да. Няма продуцент, който да ми казва какъв екип да работи за мен и как да се случват нещата. Добре, ако погледнем сега малко по-навътре в българския музикален пазар, сега, ти за себе си си доказателство, че можеш да успееш по този начин, но въобще има ли такава култура продуцентска в България? Има ли кой да търси, да намира, да прави звезди? Ами като цяло не, за съжаление. Аз мисля, че не. За съжаление, не. Има музикални формати, от които излизат съответни изпълнители с доста кратък срок на известност, на популярност. След това, за съжаление, повечето от тях се връщат по родните си места и не са продуктивни. Тоест не правят това, което всъщност трябва но музика. Но е факт, че има таланти. Да, разбира се, има много таланти. За съжаление, няма кой да вложи в тях. И така по този начин се загубва таланта им. При всички положения. Аз също съм минала през музикални формати, но това не е начин. Определено да придобиеш популярност и да дадеш така сериозна заявка и не само. Защото след това трябва много труд, много последователност, много постоянство, което повечето хора не могат, повечето изпълнители и хора с талант не могат да положат сами. Трябва да има някой зад гърба им. И другият проблем според мен е това, че в българския музикален пазар, колкото и да е свит, и въобще представянето на музика, много трудно, сега ти надявам се да ме обориш, много трудно можеш да печелиш от собствена музика, от собствено творчество. Да, трудно е, така е. При всички положения трябва да има и нещо друго, с което да се занимаваш, но защо пък не е то пак отново да бъде изкуство, както е при мен. Аз смея да кажа, че съм доволна от това, разбира се, ковида наистина и тази обстановка така размести пластовете и се случват нещата по по-различен начин, но трябва да имаме търпение, смирение и това ще мине. Смея да кажа, връщам се към това, че аз изкарвам парите си от музика. Добре. И съм изключително щастлива, че мога да го правя, защото всъщност това е идеята. Завършила съм именно това и това осъществявам. Сега, за един човек, талант, артист, никога сцената в едно амплуа не му стига. О, да. Ти излизаш на театрална сцена. Да. Това предстои. Да, голямо щастие за мен, че ще мога да направя своя дебют, своята премиера през октомври месец в постановката Белият гарван на режисьора Ивайло Спасов. Избрана съм за главна роля. Това е една детска мечта, която аз те първа ще осъществя, защото театър е една голяма магия, която те първа ще ме завладее. И съм сигурна, че ще продължа да се занимавам именно с това, защото много обичам театъра от малко дете. Още когато мама ме водеше на театър, на куклен театър на 3-4 години, си спомням, че толкова бях завладяна от емоциите и живото изпълнение на актьорите, че аз, когато се прибрах вкъщи, вече не исках да гледам там. Ну пък Ди, Мики Маус и така нататък. Но пък в годините някакси по-голямата любов, ако мога да кажа, музиката измести така
театъра и не акцентирах на това, но пък ето, че това зранце е с любов към театъра, кое се е зародило дете, сега ще... Но идва времето. Да, идва му времето, така че ще имам щастието наистина да бъда част от театралната сцена. Постановката музикална ли е? Не, постановката изобщо не е музикална, тя е сатирична. Да, ще дойдат хората, ще се смеят, ще се забавляват, сигурна съм. Сълза и смях, нали така? Сълза и смях, точно така. 21 октомври, между другото, вече всичко е готово. Да, афиши, реклами и така нататък. И е много интересно, че акцент на самата постановка е именно това, че хората са се насочили именно към материалното, духовността е изместена. Аз играя ролята на една, както мога така да кажа, в кавички кифла, която се интересува именно само от това как изглежда, колко така външни придобивки може да има, а пък духовността е някъде там. Много, много, много на заден план, да. Кои други актьори? Още една актриса ще бъде с мен, която също ще направи своя дебют и тепърва ще придобива много голяма популярност, сигурна съм. Колко човек участва в спектакъла? Две дами сме, като ние не си партнираме през този спектакъл. Всяка една излиза самосиндикално на сцената Двете лица. Изиграва своя, своя спектакъл. Моноспектакъл. Точно всеки... така, точно така. Той е вид моноспектакъл. Ние сме две сестри-близначки, които всъщност разказваме и показваме на хората как във всеки един човек живеят две лица. И всеки човек има и сенки, и слаби, и силни страни. Така че ще бъде изключително интересно. Интересно. Да, на мен ми звучи много интересно. Много, много интересно. 21 октомври. 21 октомври. Добре. Сега, нормално е да ти зададем най-класическия въпрос, освен театъра, в музикално отношение, какво ти предстои? Музикално отношение подготвям вече следваща песен, отново ще бъде такъв стил, защото много се харесва от почитателите и мисля да продължа именно в тази тематика, с динамични парчета, мелодични, които да са изключително модерни, защото... по нищо, както казват моите почитатели, новото ми парче не отстъпва на световните хитове. И като видеоклип, и като музикален проект, така че това е истинското щастие, да направиш нещо, което наистина се харесва много, много от хората. Виждам, че ти си и стилист. Да, аз съм и стилист. Модата ме вълнува от дете. Смятам, че начин, по който човек се облича, е от отражение на душевността му и на възприятията му за живота. Обичам атрактивните дрехи, обичам нещата, които изразяват мен. Цветовете също са в унисон с настроението. Така че това е начин, по който пък аз показвам себе си. Цвети, радвам се, че отцвети нашето студио. Благодаря, с удоволствие. Днес на празника. И сега с удоволствие представяме на нашите слушатели Let Me Be. Let Me Be, това е последна. Да бъдем себе си. Да бъдем себе си. Цвети Радойчева в студиото на Дари Кафе на празника, днешния празник, Деня на независимостта. И ще се радвам да следващия път да си поговорим, може би след премиерата, след като се завърти театралната постановка, да видим каква пак е реакцията на публиката през, нали, с удоволствие през твоите очи. Да. До нови срещи! До нови срещи!